Какво става, хора? В това видео ще видите 26-27 обаждания, cold call, студени обаждания, както искате ги наричате. През тези 26 обаждания минаваме през множество objection, множество провали, неща, върху които трябва да работим, но също така към края минаваме и през успеха за днес, който е запазен митинг. Както ще разберете по време на видеото, си обещах, че това видео няма всъщност да се излъчи докато не е запазен митинг, т.е. няма да спре докато не е запазен митинг. Съответно това и стана, така че изгледайте видеото до края, за да видите как запазен. Окей, хора, върнахме се. Време да продължаваме с cold calling-а. Този път ще гледам малко по-бързо да правя самите обаждания, да не се застоявам толкова на всяко едно, но все пак да обяснявам горе-долу какво сме направили и постигнали с всяко едно от обажданията, за да може да ви е по-лесно следващия път, когато cold-call-вате. Съответно, да, в момента сме на този акаунт, който е основно украински номера. Съответно това са отново хора, които са близки до нас, отново хора, с които може да имаме по-адекватен разговор, тъй като разбираме менталитета им и на подсъзнателно ниво, езика и тоналността, която използваме, е доста подобна. Съответно, може би очакваме да е една идея по-гъвкаво, по-лесно, за да съм си едно разлучен. Окей, грешен номер, маркираме го. Продължаваме към следващия. Тия са онлайн всичките. Офлайн, т.е. 714. Окей, на този няма да му звъни втори път, защото сега видях, че той е шеф на SOC, което е киберсигурност, в смисъл Security Operations Officer, който тези компании е винаги шеф на киберсигурност и на Operational Technology сигурността. Така че това е човек на доста висока позиция и не, че това са хора, с които не можем да разговаряме или каквото е било. Въпросът е, че те ценят времето си и съответно ако ние почнем да им спамим, в момента в който ни вдигнат, те вече имат един гард, който е този опитва ми продаде нещо, то не уважава времето ми, ще му вдигна, но ще съм супер предпазлив към това, което ми казва, което е малко все едно да сте в някаква видеоигра и да тръгнете да се биете с Final Boss-а, като сте на левел 1. В смисъл, всичко е срещу вас в тази ситуация, не е хубаво да се поставяме в такива ситуации.
много странен вкус има то Red Bull от обикновените. Трябва да тренирам днеска. Не знам как ще стане, като искам да приключи този лист, а това са около 150 контакта. Но искам да звъним, докато не запазим митинг. Така че това видео няма да приключи, докато няма митинг. Така ще го кажа. Окей, това е rank number. Имаше ли какво направя по-добре в миналите разговори? Може би в един от тях, онази жената, която ми даде контакта на нейната позната. В смисъл, тя каза, че в момента не е по какъвто е бил начин въведена в процесите, които са свързани с това, което ние предоставяме като решение. Така че не беше много релевантно да стоя и да пушвам за митинг, защото така или иначе дори да имаме този митинг, най-доброто, което може да стане, е тя да ни пренасочи към някой друг. Естествено, това не е лош outcome. Въпросът е, че трябваше да натисна много, да организирам митинг, да вкарам акаунт менеджерите в него и може би без да имат чак такъв смисъл. И особено най-релевантният контакт тази. Хора, между другото, бърз апдейт, тъй като това видео е за B2B cold calling, но знам, че голяма част от хората, с които комуникирам относно sales като цяло в България, също са в B2C или продажбите към клиент, а не към корпоративен клиент. Съответно, в момента работя върху изграждането на система, която показва точните стъпки на това как да правите правилния въвеждащ разговор, нали, когато говорите с клиент, на когото искате да продадете. Също така как да правите discovery на проблемите, които те имат. И също така да правите pre-handling на различните възражения, т.е. как да предотвратите възраженията, но не когато дойдат, а много преди това. Т.е. това е чрез насаждане на даден вид идеи, на даден вид ментални модели в самия проспект, за да може най-накрая, когато стане дума за цената, той да не почне да ви дава възражения, а всъщност да се премине доста по-плавно към самото плащане и съответно вие да си вземете комисионната. Така че линк за това ще има долу, може да го вземете безплатно, естествено чрез вашия имейл. Така, нека продължаваме. За хората са в война там, на мен са ми дали да им звъня. В момента сме прозвъняли 15 човека. По 2 пъти всеки, 30 звънения, 30 активности. Целта ни е 50. Окей, този затвори. Това означава, че е busy, което ще ни покаже, че човека трябва да му звъне малко по-късно. Защото когато е busy и когато ви затвори, реално е видял, че му звъните, съответно вече като му звъните втори път, поне ще си каже, ето този пак звъни, може би е важен. Hello, Иван?
Hello, Ivan. My name is Boris. I'm calling from Digital Smart Group. How are you doing? Hang up. Понякога има такива. Реално той според мен дори не ме чу, защото имам някакви проблеми с интернета. Окей, пича реално явно е разбрал, че е Cold Call. Това може би идва от интонацията ми в момента. Така че много трябва да внимаваме с интонацията, която даваме, защото това може да ни различи от нормалния селсмен. В смисъл, когато му кажа, нали, хей Иван, Борис от Digital Smart Group, как си? Най-вероятно му е ясно, че съм селсмен. Въпросът е, че в Европа повечето пъти това работи. В Америка не работи толкова много, но в Европа бачка. Но е хубаво да променете. Примерно понякога аз казвам Иван. Хей, Иван, Борис от Digital Smart Group. Да, Иван, знам, че не очакваш това обаждане. Бих ли могъл да взема 30 секунди за да ти обясня защо звъня? Или нещо от сорта. Павел? Hello, Павел? Hello, is it Pavel from Pro Integris? Oh, so who's on the phone? Yeah, it's Boris with Digital Smart Group. I was looking to speak with Pavel, the relay protection engineer from Pro Integris, but maybe I got the wrong number. What's your name? Novak. Got it. Novak, by any chance, are you currently in the role of a relay protection engineer or? Got it. So what do you oversee specifically? Because the reason for the call, Novak, is I wanted to present what we do. We are a value-added provider for other utilities in Europe like Enel, Endesa, Iberdrola, Red Electrica, FASH. We help those teams mainly with substation automation, recording of fault events, fault detection and prevention of grid-connected assets. So I'm not sure how close any of that is to your work currently at Integris. Got it. Got it. Out of curiosity, are you currently involved in anything in like relevant to that, or do you have any contacts that can be involved with that? So curious, Novak, what kind of role are you currently taking at Integris? Yeah, what's your position at Integris? Just so I know if it could be relevant or not. Опитах да взема позицията му, за да разбера, защото не беше правилният човек. Трябваше да се чуя с Павел, който е инженер в Relay Protection Engineer, но дигна негов колега, каза, че Павел вече не работи в тази компания. Опитах да взема, да разбера коя е компанията, но той беше доста така дефанзивно настроен относно данните, които дава за самия себе си. И съответно накрая каза, че нищо от това не е релевантно и затвори. Да, това, което може да си извадим като записки от този разговор е, че човека не беше този, който трябва да е и също така не искаше да даде никаква информация. Така че това е просто човек, към който няма да се обръщаме повече, защото наистина няма смисъл. В смисъл, когато му дадете всичко, говорим такъв, дадете му информацията, кажете му какво правите и нали, той ви е изслушал. И нали, ако тогава вече каже, виж, няма никакъв смисъл, не ми звъни повече, няма смисъл го притеснявате повече, защото може да стане само по-зле. Когато види, че вашия номер отново му звъни, това, което мога да направя е да го флагне като спам.
И ако достатъчно много хора го флагнат като спам, в един момент вашия номер ще продължи да излиза на хората като спам. Продължаваме да натискаме. Според мен имам проблем с интернета, защото не ме чуват особено добре. Sergey? Hello? Is it Sergey? Yeah. Hello Sergey, it's Boris with Digital Smart Group. How are you doing? I cannot understand you. Something wrong with your phone. Hi Sergey, do you hear me now? Yeah, do you hear me now? Окей, явно е проблем с приложението, което използвам. Така че нека минем към Wi-Fi. Yeah, hello Sergey, do you hear me now? Okay, yeah, I think it was a connection problem. Yeah, my name is Boris. I'm calling from Digital Smart Group. Sergey, not sure if it's relevant to you, but can I take 1 minute to share the reason for calling you? Yeah, I saw on LinkedIn that you are currently the Chief Information Officer at UK Renergo. Yeah, the Ukrainian TSO. Yeah, I mean, the reason for calling is that we are a Spanish and UK-based value-added provider, and we're supporting other companies like TSOs and DSOs like Enel, Endesa, Iberdrola, Red Electric, IFASH. We support them mainly with solutions such as monitoring of critical assets, automation of the substation in general, fault detection, prevention. So I'm not really sure how close that is to your work at Ukraine Energo. So just out of curiosity, are you currently involved in anything where you're perhaps modernizing or securing any part of the grid? Got it. Are you involved in any activities in specific, like around substation automation, fault detection, or just in general? All right. Yeah, well, we have some solutions around substation automation. We have the overall web-based SCADA, but also we have a solution that's like a virtual RTU that helps solidify the connectivity and the communication within the substation and the SCADA system. So curious, would it make sense if I send you some of that over an email just so you can check? Yeah, what's your best email, Sergey? Okay. So it's Galagan and then, yeah, because here I have sgalagan@ua.energy, but maybe this is not the correct one. Got it. And Sergey, also curious, would it be totally unreasonable if we penciled out a quick 15 to 20 minute introductory meeting anywhere next week? Because I know you're busy. Yeah, that's not a problem. Out of everything we spoke about, what would you like to see in the email specifically, just so I understand? In substation automation. Got it. Yeah, I mean, we're working, and that's, by the way, thank you for saying that, because we're currently working with one of our business partners. They're called Novatech Automation. I don't know if you're familiar with them, but they are the substation automation and fault recording market leader for the US. That's not a problem. Thank you. Goodbye. Да, тегъв човек. Беше Chief Information Officer в най-голямата украинска компания за трансмисия на енергия. Човека беше заинтересован, така че опитах да пушна за имейл. Не стана. Може би не трябваше да пушвам за имейл.
защото обикновено тия хора, които са на толкова големи позиции, наистина обичат да си straight to the point и да, може би това е грешката, която направих тук, но учим се от грешките си. В крайна сметка не сме тук, за да сме перфектни, тук сме за да опитаме да станем перфектни, така че правя си таск да му изпратя имейл, специфичен за автоматизация на подстанции. Ще му изпратя имейла и ще фоллъпвам с него в следващите няколко месеца. Защо казвам няколко месеца? По принцип sales cadence, т.е. sales life cycle на един лид е около 60 дена, по принцип 30 до 60 дена, но в B2B, особено в нишата, в която съм аз, сделките са много дълги и съответно ти, за да можеш да поддържаш интерес у някой човек, дори когато той е казал нямам интерес или не е проявил специфичен интерес към специфично решение, е хубаво постоянно да напомняш, постоянно да си там като присъствие, защото чули сте се 2-3 пъти, нали, може би е станал митинг, може би не, изпратили сте му няколко имейла, продължавате му изпращате имейли и когато вие станете първата компания, която излиза в неговото съзнание, когато стане дума за автоматизация, за маркетинг, за имиграция в Канада, за каквото и да било, вие сте първите хора, за които той се сети. И съответно тези компании имат нужда от нашите решения. В смисъл, ако работите в компания, в която решението не е нужно на пазара, това е съвсем друг проблем, но ако работите в готина компания, която има готини решения, които наистина са ценни, със сигурност ще се прочели един от вашите имейли, сигурно ще са ви видяли някъде и ще сте останали в тяхното съзнание. Особено когато постоянно правите фоллъп, когато постоянно сте там и напомняте за самите себе си. Имаше един много готин цитат, един приятел от Бургас ми го казва: не е срамно да си поискаш, срамно да ти откажат. Така че и тук е същата схема. Добре. Докато пишем ноута, му звънкаме повторно. Следващ. Тони. Hello? Hey Tony, it's Boris with Digital Smart Group. How are you doing? Good, how are you? Yes, I'm doing well. Thank you for asking. Tony, I know you weren't expecting my phone call. I don't know you and you don't know me, but can I take 1 minute just to explain the reason for calling you? Sure, go ahead. I didn't catch from who are you representing as well. I just got Boris. My name is Boris. I'm representing Digital Smart Group. We are a value-added provider which is focused on mainly substation automation, fault recording, and predictive and preventive maintenance. So yeah, I mean, the reason for calling you is I wanted to present very quickly what we do. Like I already told you, but we help companies like Enel, Endesa, Iberdrola, Red Electric, Eiffage with solutions, again, such as automation of the substations in general, monitoring of critical assets, fault prevention and detection. So, Tony, I'm not sure how close really that is to your work at currently at Acciona, but curious, like, are you involved in any projects where you're modernizing or securing any part of the grid? I mean, we have a local, let's say, requirement for all of our substations, which require also grid monitoring, either through IoT devices or stuff like that. But Yeah. I'm not specifically following up on that really closely. We have this as an obligation, Mm-hmm. and we fulfill this obligation. But other than that, no. I mean, we have our own action. A little bit specific because we have our own dispatching center. I don't know if you are aware. Sequoia is like a dispatching center that is covering and monitoring all projects around the world. So basically, they have full autonomy on this. But again, not sure. Probably you are selling some kind of devices that can be installed on the equipment on the substation area. Is this something that you are aiming for? Yeah, I mean, this is a very good way to put it. Like, we are not initially selling those devices. First of all, usually what we do
is we meet with the companies and like through either Google Meet or Teams, and we try to understand whether or not there is any opportunity, because obviously, as you said, at Acciona you have a dispatch center that has the autonomy over what's being purchased and what not. So we just try to understand like what are the current challenges and maybe opportunities at the company. Then we present some of our solutions, because usually companies are either interested in substation automation or predictive maintenance through thermal cameras, you know, monitoring of the power transformer, etc. So we present any of those solutions that can be interesting. And if there is an interest and if there is a possibility, we then move on to next steps. So curious, would it be interesting if we were to share any of that information in the next week or so? I propose the following. If you're okay with that approach, you can send an email with, I don't know, some kind of general presentation, PowerPoint that you have of your company, of your services, of your products. I'll take a look. Yeah, we do. Send it directly to me, and I'll take a look. And if I find something that's interesting or something that I think there is room maybe to speak more, then we can maybe organize a dedicated call, dedicated meeting to see the decisions, you know. But I think the first glance would be at least to understand what kind of offers do you provide, the services, and so on. But like I said, currently, I mean, we have this mandatory, it's part of the grid compliance, so for sure it's we are compliant. But okay, always interested to hear more to see what. Yeah, beautiful. And Tony, thank you for saying that, because that is what we usually do when speaking to other people that are involved in operational asset management. Usually we send an email just to make sure, like in that email, what would be relevant to your position in terms of solutions, just so I can share a bit more. Sure, that sounds good. I think it's the plan. Do you have my email, my Acciona mail? Yeah, I do. Can you just tell me what kind of solutions could be interesting? Because we have quite an extensive list and I don't want to flood you with all the information. So if there is anything in specific that you guys are either currently looking for or could be interesting for you to learn more, I can, you know, would be... Yeah, currently we don't look anything in specific. That's why I said send a whole bunch and I'll take a look. Let's see if anything interesting we can organize a dedicated. All right, beautiful. Usually, what's your response time? Like, is it 1 week? Is it 2 weeks? Just so I know. 1 week is good. 1 week is okay. 1 week is okay. Beautiful. I'll send you the email right away. What I have in terms of domain over here, let me tell you, it's tkarabatic@acciona.com. Yeah, that's the one. Beautiful. I'll send you the email. Can I call in a week just to check in if you received the email? Feel free, no problem. Beautiful, Tony. Thank you. Very much. Have a good day. Bye. Let's speak. Ciao. Да, то беше пич. И както видяхте, за самото видео винаги опитвам да оборвам objection-а. По принцип, какво бих направил с този човек? Не бих опитал да отборя objection-а, защото просто самата натура на този вид продажби е доста по-консултативна и доста повече търпение се изисква, тъй като, както виждате, питах го кога ще му е удобно да отговори на имейла, нали, след 1-2 седмици. Той каза, 1 седмица е добре. Нали, по принцип, ако продавате B2C и да кажем продавате имиграционни услуги, когато говорите с човека и му пратите имейл, му казвате, окей, колко време ще ти е нужно, го видиш 10-15 минути. Нали, обаче в тази ситуация става дума за седмици и месеци, защото понякога хората, с които говорите, колкото по-нависоко отиват, толкова повече отговорност поемат. Съответно е логично, че толкова повече време би им отнело да видят вашия имейл. Защото в крайна сметка, вие за тях, нали, в момента аз изградих някакъв вид авторитет, показах му какво правим и съответно се съгласихме на следващите стъпки, които са му пратили имейл и да му звъня след седмица. Но когато говорите с човек, който е на още по-висока позиция и особено ако не успеете да изградите авторитет в самото начало, когато искате да му изпратите имейл, той няма да ви постави като приоритет. Съответно, те нямаха някакъв pain point, в смисъл, той каза, че не гледат за нищо в момента. Така че тук си пиша send an email, personalized,
and follow up in a week. Окей, топ. Така, сега слагаме task. Тони беше pitch. Тони Карабатич, отново наш човек, беше запознат с есенцията на разговора ни и за какво би могъл да бъде той. Съответно, нека го държим топъл и да видим. Окей, добавил съм си като таск. Това беше близо. Да. Все пак обещали сме се, че няма спрем докато не запази митинг. Искам да видя нещо в скрипта си. Окей, пристъпваме към следващото обаждане. Але нічого страшного, просто перевірте його ще раз і перетелефонуйте. Трудни акаунти са това, но трябва да се научим да се справяме с тях. Hola? Hello, Ola. It's Boris with Digital Smart Group. How are you doing? I'm fine. Again, who are you? Yeah, my name is Boris. A communications representative for Digital Smart Group. What is the reason that you're calling me? Yeah, can I take 1 minute to share the reason for calling you? I'm currently kind of busy. Yeah, that's not a problem. If you have 30 seconds, I can explain the reason for calling, and if it's not relevant, no need to hear back. Is that fair? Okay. All right. Yeah, thank you, Ola. As I mentioned, I'm calling from Digital Smart Group. We are a Spanish and UK-based system integrator that's supporting companies like Enel, Endesa, Iberdrola, Eiffage, basically other transmission and distributor system operators around Europe. And we help them mainly with monitoring of critical assets, automation of the substation in general, SCADA, fault detection, prevention of grid-connected assets, etc. So I'm not sure how close that is to your work at your company. So just out of curiosity, are you currently involved in anything where you're modernizing or securing any part of the grid? Why are you asking? Yeah, we are a value-added provider. We help other teams with SCADA development, with substation automation, fault recording. So I was just asking if, there is a possibility to add value anywhere and maybe schedule a next call just to see if it makes sense. Yeah, I'm not interested. Yeah. So there is no possibility to share any information around SCADA, around substation automation with you? No. All right, that's not a problem, Ola. Thank you. Okay, okay. Тя не видя стойност, съответно слагаме not interested. Ще изпратим един имейл, защото смятам, че бихме могли да върнем от мъртвите. Но да. Damn. Take of prospect. Okay, no answer.
винаги когато започне така в началото е wrong number. Почти винаги. Макар да не разбирам езика, знаем, че е това. Продължаваме. Пичове. Факт, трябва да си зареда лаптопа. Чакайте да видим каква позиция е тази дама. Head of HR. Shit. Hello Marina, it's Boris with Digital Smart Group. How are you doing? Hello? Excuse me? Yeah, Could you repeat this? yeah, hi Marina, it's Boris with Digital Smart Group. How are you? I'm fine, thank you. Yeah, Marina, the reason for calling you specifically is we are a value-added provider for Spanish. Excuse me, could you write me please? WhatsApp, for example? Yeah, I don't use WhatsApp. I usually communicate through phone or and email. I saw that you're the head of HR at TSO Ucrenegro. So yeah, the reason for calling you specifically was to potentially get the contact of somebody from the substation automation department, because we're currently working closely with some other TSOs and DSOs on improving their automation systems. So could you please hand me over to somebody from that department? Very interesting question. It's a really very interesting question, but I believe you write me require about contact. And That's not a problem. Do you have an email address? yes. What's your email? Just a moment, please. Тя не знае никакъв английски. Could you write? Yeah. Лисицка, L, Y, Okay. Y, T, S, K, A. Okay, Лисицка. Okay. Так, точка. Ой, dot. Точка. Yeah, I know what it is. Dot. M, Marina, M. Marina, yeah. Да, I know. And V, Victory. M, V. Господи, собака. Як собака англійська? Пам'ятаю, як собака англійська. Собака. At, yeah, at. Then UA UA. dot Okay. energy. Energy. Energy, yeah. Лисицька, крапка, точка. МВ, UA, крапка, energy. Alright, yeah. Lisitska.marina@ua.energy. Yeah. Beautiful. Alright, Marina. Thank you. Okay. Thank you very much. Have a great day. Bye. Хора, нямаше смисъл да опитваме objection handling тук, защото просто това е още един от факторите, които не можем да контролираме, и това е когато те не знаят английски. В смисъл, винаги мога да й кажа, нали, примерно тя като ми каже, изпрати ми имейл, да й кажа, да, няма проблем, какво точно искаш да има на имейла, но тя така или иначе нито разбира, нито е технически запозната с това, което бихме могли да помогнем на компанията, нито знае какво друго би искала да види на имейл, освен информация, защото тя е HR. В смисъл, тя не е някакъв вид project manager, не е някакъв вид team leader, тя е HR. В смисъл, тя не знае какво иска да види на имейла, така че няма смисъл да й казваме
какво би искал да видиш. Да, ако примерно е човек, който е в департамент, който е специфичен към това, което вие продавате и съответно е релевантен контакт, може да му кажете: да, няма никакъв проблем, бих желал наистина много да ти изпратя имейл, моля ми кажеш какъв е имейлът ти, казва ти какъв е имейл, кажеш: окей, любопитно ми е кое от всичките неща, които покриха в последните 1-2 минути, бихте искали да видите на имейла си в детайл, за да може всъщност, когато затворя, нали, телефона, когато хенгъпна, да минете през него, да видите малко повече кое от всичките неща. И оттам те ще ви кажат, нали, преди кое ме е хванало окото, да кажем автоматизация на XYZ решение. Марина Лисицка. Да, няма и го имейла. Тя ми даде един имейл, след това промени за някакво В говори, че имало. Да. HR. Праща ми темплейт имейл и да се оправя. Това не е контакт, от който потенциално може да изкараме каквото и да било. Окей, имахме проблем с сервис провайдера, защото когато звънна от нормалния ми телефон се чува, когато звънна от приложението, което използвам, няма да назовавам имена, за да не им сваляме репутацията. Задарма се казват. Който е гледал, знае. Иван. Иванка, вдига Иванка. Иванката не иска си лафим днеска. Чакай да си пусна малко музичка. Също време да напишем remote. Това е играта, момчета. Това е играта. No answer, no answer, no answer, connected. Не ви чувам. No answer, no answer, no answer, connected. Затваря ми. No answer, no answer, no answer, no answer, connected. Това, което правите, не ме интересува. No answer, no answer, no answer, connected, meeting. Така е. Трябва да се избута през гадните хора, за да стигне до готините хора. Трети път. Няма да е то. Не знам ли само аз съм така, но въпреки че имам екстернал клавиатура, пак понякога пише така на тази на лаптоп. Просто понякога ми е по-удобно. Сузана. Не е от най-релевантните контакти, обаче в крайна сметка целта на cold calling-а като цяло е да направите първа точка на контакт. В смисъл да знаят кои сте, да презентирате дадено решение пред някого и оттам той да изпрати нещата навътре в компанията. Така че това ни е целта. Запознаваме хората. Good morning, Susanna. Hello, Susanna. It's Boris with Digital Smart Group. How are you doing? Digital Smart Group. Yeah, Digital Smart Group. I'm calling all the way from Spain, from Barcelona. And look, Susanna, I know you weren't expecting my call really, especially on a Monday morning. So can I take 1 minute to share the reason for calling? And if it's not really relevant, I'll just hang up after that. Okay? Thanks. Yeah, Susanna, Digital Smart Group, my company, is a Spanish and UK-based company supporting other TSOs and DSOs like Enel, Endesa, Iberdrola, Red Electrica,
mainly with solutions for the utility market. And we help other teams with monitoring of critical assets, automation of the substation in general, and also fault detection and prevention of grid-connected assets. So I'm not sure how close that is to your work at HEP. So just out of curiosity, are you currently involved in anything where you're perhaps modernizing or securing the grid? Not really. I'm dealing with our public range exchanges and telecom services from public operators. Sorry, can you repeat? I didn't really hear that. I work with our private branch exchanges, our telecommunications voice services, and contracts with our public telecom operators. Got it. Makes sense. Yeah, I mean, we speak with people across different areas and not everything always applies. Out of curiosity, what are perhaps some of the biggest challenges with the critical infrastructure, or are you just not involved with that? Security by all means is critical. Security. And yes, it is, and also censoring, but I'm not dealing with that. Got it. And in terms of security and censoring, what you just said, who is the relevant contact from HEP where I can speak with them and see if there is any alignment with what we do? I'm not quite sure. You can't think of anybody? Yes, but I think it is not good to call our managers, and I'm not quite sure who else. All right. Yeah, I mean, that's not an issue. I actually get this response quite a lot. So I can really quickly tell you what we do specifically. And if it doesn't apply, like there is no need to send an email or anything. So can I take 1 minute to dive deeper into what we do? Sorry, I didn't hear that. All right. Yeah, I mean, usually what we do in terms of how we present ourselves is we're a company that empowers smart technological companies. Some of our main solutions include the industrial IoT, also the operational technology cybersecurity. We help with smart video surveillance of critical assets, including predictive and preventive maintenance. Also, in the same time, condition-based maintenance, monitoring, diagnostics of power transformers, and also, of course, we help with IED, access control security, but in the same time with industrial Ethernet, remote terminal units, the SCADA development and architecture of the holistic system, and also fault recorders, protocol converters, etc. So, curious, any of the people you know inside of HEP, is there anybody that could be relevant to any of those topics? Yes. Do you have any company in Croatia that In Croatia, not yet, because we are just starting to develop this market. We are mainly working with Enel, Iberdrola, Endesa, Eiffage, Red Electrica. Those are the TSOs and DSOs around France, Portugal, Spain. So, yeah, we're currently in that part of Europe. I can give you one number, but I think that this person is responsible for SCADA and preparation of network, but I think that they already have some partners contracting. All right, beautiful. What's their name? What's their phone number? Anna Keke. Anna? Okay. Keke. 098 Mm-hmm. 4 7 Mhm. 7 6 8. Okay, so that's Anna 0983477768. Yes. Got it. And this 834 7768. Yes. So it's 0983477768.
All right, and this is a Croatian number as well, so it starts with +385, right? Yes, and without zero, then it's 98. Got it. Yeah, beautiful. All right, Susanna, thank you very much. Can I send you a quick email with everything we do just so you have it on your inbox? Yes. Got it. I have susanna.vonina@hep.hr. No. Now it's Sunana.Javornik. Susanna. Javornik. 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 So this is Y. And dash Vonina. Dash in the middle. Dash Vonina. Dash. All right. Sina. Sorry, can you repeat that? I didn't hear. Voncina. Vorsina. Okay. Vonatina. Okay. Okay, got it. It's a difficult name, eh? All right. Mine is not easy as well. If I tell you my last name, you're gonna be shocked. So, Yes, I noticed it. well, I'm Bulgarian, so we're kind of close in terms of, you know, ethnicity. But my last name is Karanjulov. Karanjulov. It's not difficult for me. Yeah, for Balkan people it's not, but for somebody from, I was speaking with a substation department head from the Netherlands, it's very difficult. I see. Okay. All right, Susanna, thank you for the call. I wish you a lovely day and thanks once again. Bye. Have a good one. Bye. Окей, не винаги най-добрият ауткъм е митинг, защото както чухте, то не знам дали се чува между другото, въпреки че е на високоговорител, жената е отговорна за доста различен сектор от това, което ние правим. Аз за това по едно време изброих всичко, което правим надълго и на широко. Естествено, както чухте, това беше след доста позволения. В смисъл, аз се питах първо може ли една минута за да представя какво правим. Тя каза да, съответно ние я нагласихме за това, че ще й пичваме дадено нещо и то по-скоро не пича, по-скоро опитваме да й представим какво правим, за да видим дали има потенциал за следващ митинг или евентуално да пренасочи имейла някъде навътре в компанията. Обаче тя каза, че това не е релевантно за нея. И както видяхте, никога не се отказваме, никога не трябва да се отказваш. Казваш, окей, виж, това е нещо, което доста често ми се случва на дневна база. Бих ли могъл да ти представя всичко, което правим, много набързо, за 30 секунди, и просто ми кажеш дали има някой в компанията, който познаваш и би могъл да е релевантен контакт. Така, съответно тя каза да, представих всичко и както видяхте, най-накрая едно от решенията, които ви казах, беше SCADA и тя каза, хей, имам контакт, еди кой си човек, еди кой си номер от същата компания, който се занимава с SCADA и Operational Network. Това какво означава, че когато намерим този човек, тъй като вече имаме телефонния номер, може да кажем, хей, Ана, Сузана, еди коя си от твоята компания, еди кой си департамент ми даде този номер, тъй като ми каза, че ти си релевантният човек, с когото да говорим, относно и казвате това, което искате да говорите. Съответно, когато става дума за едно от новото решение, както в нашия случай ние нямаме едно решение, ние имаме няколко и съответно, за да разберем кое би могло да е най-релевантното, трябва да видим ролята на този човек. В момента имам ролята на този човек и съответно мога да наглася начин, по който мога да си стратеджайзна разговора и самата тоналност и нещата, които ще говоря, според човека, към който се обръщам, което го прави доста по-лесно. Особено когато това е човек, чийто контакт е бил даден от негов колега, прави нещата доста по-приятни, защото не е все едно леко затоплен контакт. В смисъл пак е студен, обаждане, пак не знаят, че ще им звънем, не знаят кои сме, но казвам, хей, току-що говорих с твоя приятел, нали? Той ми каза, какво си. Това е също, когато
примерно трябва да ходите да си оправите екрана на телефона и не знаете от всички сервизи в София къде да отидете и примерно знаете, че някой приятел си е оправил телефона еди къде си, той ви каже: хей, този човек оправи телефона ми, много съм доволен. Вие отидете, в смисъл, вие не го познавате, но се доверявате на вашия приятел, че този човек е адекватен. Така че това е малко social proof. Един момент. Така, айде сега да извънем на тази. Първо да опитаме да намерим в LinkedIn. Защото когато я намерим в LinkedIn, може да видим ако е поствала наскоро или какви теми я интересуват и съответно можем да си нагласим начинът, по който outreach по съвсем различен начин. Тъпото е, че не чух как е фамилията и сега трябва да търся от всички хора с името Ана в тази компания. Има около 40 човека. Да се надяваме, че си е написал в биографията точно това, което нейната колежка ми каза, но не е това случая. Окей, тогава стреляме на сляпо. Тоест не е баш на сляпо, но не знам нищо повече за нея, освен че е в този департамент. Гадно. Пробваме още веднъж. До трето позвъняване, както си говорихме. Също така си добавяме таск след това да изпратим имейл на хората. Тук имам няколко човека за последващо обаждане. Леонардо Меля, Колин, Марко Анселмо, Уейн. Окей. Сега ще се върна на хората, на които трябва да звънна. Това са хора, с които съм имал разговор миналата седмица. Даже един от тях сме запазили митинг и трябва да чекъпнем, за да видим дали всичко е окей, дали ще се появят на митинга, защото това е важно, тъй като акаунт менеджера, който е над нас, който ще опита да затвори митинга, т.е. да затвори самия клиент, евентуално за следващи стъпки и така нататък, е важно да знае дали този митинг ще се стои или не, за да може да си разпредели времето. Което и аз, когато съм в ролята на клозър, ми е много по-приятно и поне ако някой няма се появи, да го знам. Естествено, не е приятно някой да не се появи, но поне да го знаеш. Това е лошо. Когато не вдигат, е лошо. Пробвам още веднъж. С тия толкова. Окей. Днес не започваме така, както ми се иска, но има и такива дни. Важното е никога, ама никога да не ни стават тъпо от неща, които не можем да контролираме. Виж, примерно, ако съм запазил митинга с този пич, Леонардо, и не съм направил всичко възможно да му дам стойност, да, това мога да го променя и да почна да дам повече стойност преди митинга, съответно, за да може хората да са много по-енгейджнати в цялото това нещо, много по-ангажирани от самия митинг. Но вече когато е свършен факт и когато някакво промениш, примерно, относно това, той дали ще дойде на митинга, някакво, в смисъл, винаги пишеш имейл, звъниш, но това да се натъжаваш или да се самокритикуваш в такава ситуация е наистина доста себедеструктивно и няма абсолютно никакъв смисъл да го правите. Така че пишем имейл: Hi, I was just checking my calendar
and I saw we booked for tomorrow at... Сега ще кажа колко часа, 2 часа централно европейско време, 2 p.m. CET. Curious, any difficulties any obstacles preventing Да, също този имейл, който е follow-up преди митинг, съм го сложил долу, защото това е имейла, който ми е донесъл наистина най-много успех, като това да потвърдя митинга дали ще се състои или не. Причината, поради която имам темплейт за този имейл, но обичам да го пиша сам винаги, е защото понякога се сещам за нещо от миналия разговор или може би човека по какъв начин е говорил, с каква интонация, нали, колко приятелски и професионално е бил настроен. Нали, защото има различни видове хора. Има хора, които са на много високи позиции и все пак пускат чегички, смеят се, нали, не се взимат толкова на сериозно. В същото време има и хора, които са доста технически настроени и с такива, нали, не ми губи времето, Type A хора, типа. И съответно винаги трябва да наглаша съобщението. Ето тук, например, понеже той включи един негов колега в митинга, съм написал: Hi Leonardo and Marco, I was just checking my calendar and I saw we booked for tomorrow at 2 p.m. Central European Time. Curious, any obstacles preventing you from joining? Just so I have clarity. Best, Boris. Нали, интересно ми е, има ли някакви препятствия, които биха могли да ви да направят така, че да не може да дойдете в митинга? Само за да разбера. И това наистина сваля какъвто и да било resistance. Пращаме. И няма особено много какво направим. Сега взимаме този таск, тъй като сме го изпълнили, но все пак искаме и за утре да имаме такъв таск и го слагаме. И докато не ни отговорят, опитваме да им звънем, опитваме да потвърдим ще има ли митинг, няма ли да има митинг, за да можем да предадем информацията по-нагоре. Окей, сега имаме още един follow-up на един пич, който е французин, работи в UK. Нека му звънем. Така, нашия, винаги е хубаво да видите имейла, който, в смисъл имейл кореспонденцията, която сте имали с тях, защото това може да ви даде една начална точка, стъпало, върху което може да стъпите, когато им звънкате, защото може да реферирате към нещо, за което сте говорили, към дадена тема. Примерно, ето тук аз винаги започвам имейлите след като съм говорил с някого. Базирано на нашия разговор, разбрах следното. 2 точки, пишете какво сте разбрали. Примерно аз съм написал, вие сте силно обвързан с риск менеджмент за някои от критичните активи на Хикс компания, която оперира в юго-западна Франция. Това е много специфично и това наистина дава персонализация на имейла, защото повечето хора получават автоматични имейли. Когато вкарате нещо такова, те четейки имейла, когато видят това или когато видят p.s. Нали, това са такива съобщения, които са според имейла, нали, и според разговора, който сте имали, вкарате нещо по-персонализирано. Хората всъщност наистина ви възприемат като доста по-голям експерт, а не някой, който просто използва темплейти. Така че да, помислете и върху това. Сега ще оставим voicemail.
Hi, Alexander. Boris from Digital Smart Group. Alexander, I remember we spoke a couple of weeks ago. I sent you an email with some overall solutions, regarding predictive and preventive maintenance, monitoring of critical assets, etc. I remember you replied that you can see the email and revert with some sort of information. We also spoke that you can send the email internally. Curious, Alexander, were you able in any way, did your schedule allow it to send the email internally or speak with somebody that could be responsible for any of those things that I send you in the email? And also curious, Alexander, would it be a totally bad idea if you replied to my latest email where I invite you over to a quick 20-minute call next week, just so we can see if there is alignment, and if it's not relevant, and if there is no alignment whatsoever, we can just stop the communication. So yeah, looking forward to hearing from you. My best phone number is +34 936 940 009 for your reference. And also you have my email in your inbox, so feel free to chat there. Have a good one, Alexander. Have a great week and all the best. Thank you. По принцип, voicemail-ите са нещо, което наистина ми е много странно да правя, защото е някакво монолог. В смисъл, вие стоите и просто говорите, изведнъж трябва да го спрете, нали? Защото над минута и половина никой няма да ви слуша, особено ако нямате релевантна информация, която да им дадете в този voicemail. Съответно, да, малко ми е странно. Така, тъй като предишния имейл, както ви казах, винаги е хубаво да виждате какво си писали с човека, е бил презентация на някои от нашите решения, които са релевантни за неговата позиция специфично. Това, което пишем като follow-up имейл е: Хей, Александър, тъкмо имах малко време да чекна предишната ни комуникация или както искате си изразявате. Интересно ми е кое от решенията би могло да е релевантно за сегашни или бъдещи проекти. Не казвате има ли решение, което би могло да е релевантно. Кое от решенията? Така, ако ви отговорят, единственото, което могат да кажете, никое от тях не е релевантно, което fair enough, в смисъл, това е доста малко част от хората, повечето казват обаче, кое си решение е релевантно, но проблема е, че в момента не гледаме да инвестираме или не гледаме да закупуваме нова техника или каквото е било. Което е файн, защото това означава, че хората валидират вашите решения, просто има друг objection, който е преди самата продажба. Мисля, когато става дума за големи компании като тях, е абсолютно разбираемо, че те нямат бюджет в смисъл, бюджетите са им доста тайт, съответно те нямат бюджет просто така да закупят някакво решение. И затова винаги objection handle тук е: да, напълно разбирам, Александър, между другото, това е супер, че реално нямате бюджет, защото като се замислиш, това означава, че сте доста ангажирани с сегашни и бъдещи проекти
интересно ми е, дори факта, че нямате бюджет, ви би ли могъл да спре това, да се чуем за 20-30 минути, в които просто може да презентираме решението, за да го имате в задния си джоб, когато ви потрябва, евентуално след 5 до 10 години, казвате голям таймфрейм, за да махнете този sales resistance. Нали, когато ви трябва, да кажем, след 5, 10, 15 години, просто да ни имате в задния си джоб, да изпратите един имейл и да организираме втора среща. Sound fair enough? Вълка от Wall Street. Но наистина работи. Наистина работи. И да. Fine. Чакайте да видим колко дълго стана това видео, защото имам чувство, че така, когато имаме лист от хора пред нас, е много важно да имаме техните LinkedIn профили. Зависи от спецификацията на вашата роля, е хубаво да имате тяхната роля, за да знаете горе-долу към кой път да ги водите от вашия sales скрипт, от вашия cold calling скрипт, защото, да кажем, в нишата, в която аз запазвам митинги, в която аз клоузвам, всъщност хората са доста технически настроени. И когато говориш доста технически настроен човек, може да използваш малко по-сложен език, нали, малко по-индустриално специфичен език, но когато говорим с хора тип финансов отдел, HR, комуникации, това обикновено са хора, които са доста по-добри с soft скиловете и в същото време нямат тези технически познания. Съответно, ако почнем да говорим на човек от HR или от финанси, почнем да му говорим за динамичния линов рейтинг, динамичния линейен рейтинг, който какво прави всъщност прямо електропреносителната мрежа и това, че прави електропреносителната мрежа доста по-флексибилна, което съответно означава, че има доста по-малко разходи и не знам си какво, не знам си що. Ако почнем да му обясняваме по този тип начин нашия пич и какво правим, всъщност ще ги изгубим доста бързо и няма да са ни от никаква полза. Така че трябва да се нагаждаме спрямо ролята на човека и всеки път, когато аз cold call-вам, първото нещо, което правя, да кажем, ето тук първият човек, на който трябва да вземем, Никола Плавеч. Той е от Хърватия, съответно нашенец. Това означава, че мога да направя малко по-добро представяне срещу него, защото все пак е от нашия регион и съответно имаме горе-долу една психология, знам на какво ще кликне, на какво не. И ето тук отварям LinkedIn профил, виждам, че той е директор на Department of Strategy and Development. Това е доста обща позиция. Съответно, но както виждам преди това, той е бил CEO на някаква компания и все още е. Съответно, той най-вероятно е някакъв вид консултант, Board of Directors или каквото и да било. Съответно, да, той се интересува от крайните резултати, но не е задължително да е толкова технически запознат. Нали, образованието му е в Electric Power Systems, което означава, че всъщност е технологичен човек, който има познанията, има тази твърда материя в себе си, но все пак най-вероятно е човек, който отдавна е, нали, малко по-далече от самите операции. Съответно, когато му звъним и ако вдигне, ще гледаме да говорим на малко по-човешки език, малко по-хюмейн, сравнявайки го с някой по-технически настроен. Така че да видим. Винаги правим дабл дайл, между другото, защото понякога може и да не вдигнат от първи път, но от втория да вдигнат. Винаги се заслужава. Окей, и вторият дайл винаги една идея по-кратък. Може би 3 звънения е най-доброто. Защото в крайна сметка това е директор, това е човек, който има работа, съответно не искаме да го спамим твърде много. Нека му покажем, че е до някъде urgent, за да може да ни върнем важно. Окей, не вдига. Съответно в Notes
си записваме 2 пъти NA, 2 пъти No Answer. Минаваме към следващия човек, Марко, който тук, ето аз съм си направил листа по такъв начин, че имам ролите на самия човек, без да се налага да отварям LinkedIn на всеки път, което прави всичко доста по-лесно, доста по-бързо. Този е Instrumentation and Control Engineer. Това е човек горе-долу в профила ни за идеален клиент, съответно той за идеален проспект, което означава, че това е технологически настроен човек, който има познанията и който най-вероятно на дневна база се сблъсква с препятствията, които нашата компания решава за тях. Съответно е релевантен първи контакт от тази компания. За референция, компанията, която в момента се свързваме, е най-голямата дистрибуционна електроразпределителна компания, оператор в... Marco? Hi Marco, it's Boris with Digital Smart Group. I cannot hear you. Yeah, do you hear me now? Yes. Yeah, it's Boris with Digital Smart Group. Marco, how are you doing? No, I don't hear you. Alright, give me a second. Let me call you. Okay, затвори. Нека опитаме му звънем. Yeah, hi Marco, do you hear me now? Yes, but not good, not so good. Okay, let me try something. How about now? Now do you hear me? Okay. Yeah, Marco, it's Boris with Digital Smart Group. I don't know if you can hear me. Okay, I'll send you an email. Не можеше да чуе пича. Понякога става така. Понякога може да е от нашия телефон, от техния. Някакво направи в тази ситуация. Хващаме и му пращаме един пресет имейл. Между другото, долу в описанието може да намерите всички пресет имейли, които аз изпращам, за да стигна до 60% open rate и до 2 до 3 запазени срещи на всеки 100 имейла изпратени. Така че, да, вземете ги долу, безплатно. Така. Имах един имейл. I tried calling you. We tried calling you. Да. Hi Marco, I tried reaching you earlier as I wanted to connect regarding специфична тема или решение. I thought it might be helpful to discuss how we could support или коя си роля или организация with specific benefit or solution. И дадете пример. Нали, специфична употреба или решение и дадете пример. Ако е по-лесно, чувствайте се свободен да отговорите на този имейл. Кога е най-доброто време, най-добрият ден, в който може да се чуем за 15 минути и да си поговорим. И пращате линк. Това е най-доброто, което мога да направите. Естествено, най-вероятно няма да доведе до нищо вау, но след като човека не е на телефона, е много трудно да вземе вниманието им, но това е нещо, което мога да направим. Какво би му било интересно? Нека помислиме. Окей. И си записваме note. Picked up. But couldn't. Това е. Тук по принцип не съм сигурен кое е по-добре, да го слагаме на busy или no answer или на connected. По принцип сме се свързали с него, което означава, че номера работи, което понякога е важна метрика, защото когато правят отчет, quote-unquote, на целия Excel, виждат кои номера, в смисъл какъв процент от номерата, които взимат, реално работят, което е важно, защото по принцип компаниите плащат за тези номера, за тези данни и могат да видят, примерно,
ако един път са използвали компанията X, другия път Y, другия път Z, съответно коя от трите компании дава най-много работещи телефонни номера. Така че е важна статистика по принцип. Следващия човек, който имаме е Марио Контак, който е Cyber Information Security Consultant, SOC. Добре, това е киберсигурност, това не е много релевантно, но все пак може да е добра точка на контакт, така че Mario? Hi. Hey Mario, it's Boris with Digital Smart Group. How are you doing? Excellent. How are you? Yeah, I'm good. Thanks for asking. Look, Mario, I know you weren't expecting my call right now. Can I take 1 minute? Something is breaking with the connection. Can you repeat, please? Yeah, look, can I take 1 minute to share the reason for calling you? Yes. Yeah, alright, Mario, thanks for that. And we are a Spanish and UK based company, value added provider that's supporting companies like Enel, Endesa, Iberdrola, mainly with some. I'm sorry, I don't hear you. It's possible to call me again. Yeah, not a problem. Yeah, not a problem. Not a problem. Alright. Окей, очевидно проблема не е в хората, проблема е у нас. Много странно. Една секунда за тебе. Марк. Mark? Yes, hello? Hello Mark, it's Boris with Digital Smart Group. Mark, do you have a quick minute? Yes, well, you're already on the phone, so let's see. Yeah, thank you for taking the call. Mark, yeah, the reason for calling you specifically is my CEO Martin Greenberg left me a note over here that he saw you on LinkedIn. He told me that you are currently responsible for protection and I suppose substations at CESI. I'm not sure if that's correct. That's correct. I'm working for Kima Labs as part of JD Group and responsible for the laboratory where we do testing and certification of protection relays and all kind of substation automation equipment. Yes. Got it. So you're more on the, like, when you get a component, you analyze it, you test it, you get the certification, and you say it's good to go, right? Exactly. Got it. Yeah, well, Mark, very quickly, what we do, Digital Smart Group is a value-added provider. We're currently based in UK and Spain, but we're supporting like other TSOs and DSOs around Europe. Some of them are, you know, big names like Enel, Endesa, Red Electrica, Eiffage, Iberdrola. We are currently also working on a couple of deals with EDPR, RTE. And we're mainly supporting them through solutions such as monitoring of critical assets through thermal cameras, you know, hydrogen monitoring of transformers. We also support them with some automation of the substation solutions like virtual RTUs, but also, you know, fault detection and prevention of grid connected assets in general. So that's what we specialize in. I'm not really sure, Mark, how close that is to your work at the company currently. So just out of curiosity, are you currently involved with anything where perhaps you're, I don't know, modernizing or securing any part of the grid, or? Well, of course, what we are doing is more or less testing again and certification of those kind of components. Mm-hmm. But we see RTUs, we see protection relays, we see, at this moment we are even testing server solutions that will be used for virtual protection things. Yeah. Since you are in 50 years on our radar scope, we are testing into the standalone learning units. Mm-hmm. So we are following all kind of new technologies as well. All right. As you know, probably the market we are working in is pretty conventional. Yeah. So
So even though everybody speaks about it, if you really look through what's going into the grid, I would say still 90 and maybe even higher conventional stuff. Yeah, no, I completely get that, and that's something I've been speaking with some guys from Tenet as well. That's what they're saying in terms of the Dutch market and more specifically Central, Western, Northern Europe. So yeah, completely get that. So Mark, curious, out of the solutions I listed currently, because there are quite a bit, are any of those in any way interesting or perhaps maybe viable for what you guys are currently doing? Because, to be totally clear with you, the reason for calling was to perhaps establish a first point of contact with a professional like yourself and potentially, represent those solutions in a 15 to 20 minute Google meeting, no strings attached. So I'm not sure if that's even in any way relevant. So you need to tell me that. Those kind of certifications, then nothing will be done. Mm-hmm. I'm also a member of the TC95 and also a couple of my colleagues. Mm-hmm. TC95, TC13, TC38, mm-hmm. TC57, 75. And those kind of topics, to be very honest, are not on the radar. All right. In detail. And we are still talking about conventional relays mm-hmm. and everything happening there. I received already some requests about virtual protection. Mm-hmm. And there we are testing what I mentioned already at this moment of time, a server system. Yeah. Also there are no really standards in place on how to test them and what to do. And of course we have our own thoughts and about that. Mm-hmm. Yeah, but at the end, it's up to the standardization committees on how to deal with that. Yeah, got it. We're currently speaking with a couple of guys from the standardization department from Redis, which is the DSO in Portugal. So yeah, I mean, completely get how things are done that way. I was just curious whether or not any of those solutions would be interesting to perhaps send you a bit more information on and maybe schedule a 15 to 20 minute conference either on Meet or Teams. So yeah, I mean, any of those options are interesting? Maybe you can ask a little bit more in detail the specific questions you have, and then we can decide if we want to schedule that meeting, yes or no. I think it would be no problem, but of course I need to look a little bit more in the content to see if it is really connecting, and then I can help you further on that. Yeah, beautiful. Thanks for saying that, Mark. It's pretty smart from your side. Can you let me know which of the topics we discussed would be interesting, like any solutions in particular that could be adding value, just so I can specifically send those over? No, you mentioned, I believe, virtual RTUs. Yeah, this is our virtual RTUs, virtual protection. We also specialize in web-based SCADAs. I don't know if you're familiar with those. Yeah, well, of course I know about it, but in SCADA systems we do not do that much because that is normally more related to software than really to hardware. And of course the RTUs themselves, so the devices that collect data, those we are testing in our laboratories. Got it. But all the applications around it, that's more software part. And we are not, at least from my department, not involved in that part. Got it. Yeah, and regarding the virtual RTUs and protection, virtual protection in general, we are, as I mentioned, a value-added provider, so we do not manufacture those solutions ourselves, but we are currently working with a strategic partner from the US and Canada. They are called Novatech Automation. I don't know if you're really familiar with them. They are a market leader for virtual RTU substation automation in general for Canada and the US. And currently they're just starting to deliver a couple of solutions through our company to the European market. So it's not standardized here in Europe. I mean, I think only one company, what were they called? RTE in France. I think only they are standardizing those units currently.
So yeah, they're a market leader for the US, so this could be something interesting. They're also working in the VPAC, the Virtual Protection and Control Alliance. So they are also... What my interest particularly is there, it's not, let's say, well, or less the software, because the virtual protection is not more than a software package that you put somewhere on a server. Yeah. What for me would be very Correct. interesting to see is, okay, but what type of hardware are you selecting? What are the requirements? And how do you test it at the end? If you put that software on a server, as you know, up to now, protection relay is just a dedicated device with its own operating systems, its own firmware, and doing the task that it needs to do. But what if you put it on a server and you are more flexible in putting more applications, more software on that server, and how could it impact on the protection functionalities itself? What is the risk you are taking? And that is more of my interest, that all the data can be digitalized, that it can come into the computer server, that's all fine. But what about the performance and the risk we are taking if we are dealing with that, and what kind of requirements do you at the end put on such systems? Got it. So you're more like, if I got you correctly, because Mark, to be totally fair, I'm not as technical as you are, but what you're focused on mainly is to understand, like, to what extent can it impact, you know, security and integration with additional softwares on top, additional assets inside of the substation. Yeah, got it. Yeah, and Mark, as I mentioned, I'm not as technical, so can I propose a thing just after I send the email? Can I make a quick proposition? Yeah? Yeah, of course. You can send me the information, and then I can have a look and see what I can do. I also have to manage my time, so I need to see how much time will it take for me. But of course, it's also interesting for us then to start learning about what's ongoing in the market. So. Obviously, yeah, that was the reason for contacting you in first. So I'm just gonna send a specific presentation on that. And can I, for example, ask you to, if you have your calendar in front of you, just so we can, like, after you see the email and obviously after you think if it's relevant, yes, can we just maybe just talk around a time where it could be best for both sides to have a quick 15 to 20 minutes? Because as I mentioned, I'm not as technical, so I can add some of our sales engineers where they can, you know, explain a bit better what the solution is in depth. So yeah, like this week, I suppose it's quite busy for you, because for me it's... I think after my holiday is coming up. All right. That's end of this month, so to be very honest, I'm targeting on the second half of August when I'm back from my holiday. Then I could make some time free to have a follow-up meeting. Beautiful. So second part of August is the best you can do. The week of 18 August, something like that. Beautiful. Right now I have my calendar in August. I see that for 18th, what I can do in terms of Central European time is around 11 a.m. Not sure, does it work for you really or not? Yeah, 11 a.m. Could be perfect. All right. 18th of August. Yep, 18th is also Monday, just for the reference. So I'm just gonna send the email plus the invite for that. So feel free to check the email, and after you see what makes sense, what not, you can, you know, feel free to revert back, and yeah, you can just, you know, reply, does the time work, is it relevant? If it's not, maybe we just don't have the meeting, you know. So yeah, would love to hear back on that matter. I don't really have your best email over here, so can you advise me on that? Yeah, so the email address is mark.achterkamp. I think you have my name. Yeah, Mark, it's Mark with a C, right? It's in the C, yes, correct. Okay, so Mark. Dot, and then my last name, Achterkamp, A-C-H-T-E-R-K-A-M-P. MP. You can find me also on LinkedIn if you want. Yeah, I use LinkedIn quite a bit, so I'm just gonna send you a request there as well. Yeah, exactly. And then, well, the formal email address
kima.com. Alright, beautiful. I'll send you the email with a corporate presentation specifically on the virtual RTU, just because I don't want to flood you with everything we do, since it's not really relevant. So I'll just send you. Let's start with this one and then we can explore to see what's more. Yeah, exactly. So I'm sending this specifically to you in less than 30. So yeah, glad to hear back if you received it. Thank you as well. Sending you the invite as well, and yeah, let's speak on a second occasion. Have a good one, Mark. Thank you. Thank you. See you. Bye. Окей, букнахме митинг. На който не знаем той дали ще дойде все още, но букнахме митинг. Така че, за момента това беше видеото, хора. Отивам да хапна нещо и да си почина, защото ще ми гръмне главата след малко. Но сега ще ви кажа. 26 обаждания по 2 звънения, това са близо 50 звънения по-късно. Имаме митинг. Това трябва да ви докаже, че никога не трябва да се отказваме. Да, това не е най-солидният митинг, който можем да имаме, но направихме добро discovery, разбрахме човека от какво се интересува. Имаме време, дата, час, в който ще се чуем с него. Съответно сме се разбрали за следващите стъпки. Както виждате, в момента е началото на юли месец, митинга е за средата на август, така че таймлайна е доста екстензивен в тази ниша, но няма значение. Takeaway от това видео е, че никога не трябва да се отказвате. Дори аз направих доста грешки в този разговор и в предишните разговори, които ако не ги бях правил, може би можех да имам повече от един митинг. Въпросът е винаги да гледаме на това, че не сме направили нещо правилно, по-скоро като опция да научим нещо ново, нали, сравнено с това да го гледаме като провал, който сме направили. Защото ако гледаме всички тези провали и продължаваме да ги гледаме като провали, няма да научим абсолютно нищо. Има един много известен quote, цитат, който казва: понякога печелиш, понякога се учиш, но никога не губиш. И ако следвате тази стигма, този ментален модел, ще стигнете много, много надалече. Така че, както казах преди малко в видеото, ако искате имейлите, които изпращам след това видео, чрез които имам над 60% open rate, 2 до 3 митинга запазени на всеки 100 имейла. Също така, ако искате малко по-дълбоко обучение, може да цъкнете Calendly линка долу, в който може да си поговорим как евентуално можем да подобрим вашия селс процес, за да може да затваряте малко повече сделки, малко повече митинги и съответно да правите доста повече в комисионни, без да се налага да работите 2, 3, 5 часа отгоре. Така че, stay tuned, това беше за днес и се виждаме скоро. Айде!